Ето като това модел. Добре, какво пише на камерата? Ян Мар, значи тук е същия проблем. Сегменти с лагери. С лагери. Дауншилд лагери, но на биелиците, на голяма лево. Лагерите и тук пак сегменти за този модел. Сега къде трябва да видим? Това ле, там. И е тук е това близо, може и близък план да го снимаш. Това отгоре може ли го видиш? Ето ми е пръст. Виж хубаво да се вижда цифрата. Това е номер на двигател. Номер на двигател да се ориентира там, когато ги купуват. Ей, тук има някаква таблица, не знам какво е. Това ни трябват сегменти и лагери на биелата. Лагери на голямо лево. Сегменти и лагери на голямо лево. Точно това. За този модел. А долу не е само сегменти. Да приключваме.